Здравейте! Днес отново настана време да изтегля някоя друга стотинка от приложението Cash ML. Затова реших да ви покажа отново как стават нещата. Ето, вече съм натрупал 19 316 монети, златни монети, които са достатъчни за 3 лева и 30 стотинки, които ще си изпратя в моя PayPal акаунт. Така, аз открих така един доста интересен начин да правя по-бързо монети. Виждате, тук имам 3 приложения, от които мога да се възползвам, за да направя някоя друга жълтица, монета, не знам как да ги нарека, няма значение. От тук приложението постоянно ви предлага различни игри, които предлага коинс за минута. Тук са 148, това е доста малко. Аз днес изтеглих Crypto.com приложението, което дори не съм се регистрирал в него, само влязох така в началото на регистрацията и за 2 часа и 30 минути показва, че съм стоял в него, т.е. аз нищо не съм правил, просто го оставих да стои включено и то ми е направило за днес 11 000 коинс. Така че цаката е, когато ви предложи нещо ново, защото в началото трябва да стоите по-малко секунди, за да ви изпрати стотинки. И ето резултата за днес, това новото, което си бях изтеглил, ми направи стотинки, за да мога да си ги изтегля. И сега ще ги прехвърля в моят PayPal акаунт, 3 лева и 30 стотинки. Ми нищо не е, но кой ти ги дава, както се казва. Така, хоп. И вече трябва да са в моят PayPal акаунт. Там при другите $70, които ви показах, че си изпратих предишното видео. Така че сега отиваме там, за да видим имам ли стотинките вече. Все още не съм ги получил. Виждате, че тук баланс е 1,73 евро. Може би много скоро. Миналия път, между другото, ги получих след няколко часа. Когато ги получа, ще ви покажа, за да се уверите, че не ви лъжа. Наистина приложението си плаща някакви стотинки. Казвам ви, да, отново не са много. Но пък ако свържете с повече хора от вашия линк, който може да ми изпратите, както и аз ще оставя линк, с който можете вие да се присъедините, да станем приятели и всеки да се възползва от другия, като получава по 25% повече, когато другият е отворил някой от игрите и приложенията. Сега ще ви покажа и как стават нещата. Ето какво пише за приятели. Прочетете тук отдолу. Не съм много добър с английския, но 25% ги получавате и вие, и аз съответно, когато някой от нас е в приложенията и игрите, така че няма да съжалявате. Както се казва, ако сме заедно, ще печелим по-бързо и повече. Затова влезте долу в описанието, изтеглете си приложението и започнете да правите стотинчици, които да може да си прехвърлите във вашия PayPal. Ето, че отново получих плащане в PayPal от €73. Тук е пише и датата 7.2. Тоест, изпратих ги снощи и получих плащането сега сутринта, но няма значение. Това са няколко часа. Идеята е, че исках да ви покажа, че се плащат. Това са от миналия път 2.2. Това е 7.2, значи за няколко дни.
тук съм натрупал 7 лева, нещо такова, 6,60. Скромна сумичка, но от сърце, както се казва. Ако искате и вие да си изкарвате такива сумичка и така помежду другото, ще оставя линк долу в описанието, от който, ако изтеглите приложението, ще станем приятели. Колкото повече станем, по-хубаво. Мисля, че няма какво друго да кажа в това видео, така че като ви е харесало, може да ударите по едно палче нагоре и да се абонирате за канала ми, за да получавате и други интересни видеа. Чао!